Включих се в стажантската програма на Трикон, защото исках да упражня на практика всички теоретични знания, които бях придобила преди това. И също така да се включа в истинската работа в маркетингова агенция и да видя отблизо как изглежда процеса. И разбира се, не на последно място, да добия опит в дигиталния маркетинг. Кандидатствах за стажа на агенция Трикон, тъй като току-що бях завършила 10-месечна програма по дигитален маркетинг и реших, че това ще е логичното продължение, за да разбера дали сферата е за мен, дали ще си паснем. Много неща. Успях да се включа в много процеси, в различни аспекти на дигиталния маркетинг. Но може би най-основно бих могла да обобщя, че се научих да бъда по-смела в идеите си, да бъда по-гъвкава и експедитивна в изпълнението на заданията и че винаги трябва да имам план Б. По време на стажа видях как наученото на теория се прилага на практика в истинския живот. Каква е динамиката на работа в една реална дигитална маркетинг агенция. Също така се научих да разпределям задачите си между различни задачи, разнообразни клиенти, как да прескачам от една на друга тема бързо, как да реагирам бързо, когато се налага да се случат в кратък срок нещата. Също така се научих да вярвам повече в собствените си способности. Да обобщя в една дума, моето Трикон лято е много трудно, но нека да го кажем така, надминаващо очакванията. Предизвикателно.